Здравейте, Димитър Митров се казвам. Правя квалификация за България Fitness Championship. Чакай. Гребният тренажор, щангата, 220-ки. Да, ще почне с нея. Лоста. Готов ли си? Ами так. Айде. Пускаме, имаш 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай! Пет. А? Ай, дай. Дай, едно. Седем. Ай. Едно. Шест. Дай му пак, последно. 7. Браво. 14. Ами тачи. 3, 2, 1, фаща ги, айде. Последно. Дай. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Последно. 21. Айде. Браво. Ай, 12 да бира. Дай, 7-5 тук. Едно, две, три, 4, 5, 6, браво Итаче, 7. Учени малко. Ай, 3, 2, 1, фащай. Ай, 8, 9, 10, 11, 12, браво. Ай, сега тук 8-7. Дай 3 петици бързи. Давай, давай. Или 6-5-4 ги направи. Влизай, влизай. Влизай, няма време вече. Дай. Тук ще е тегъл. Дай сега. Айде. Едно. 2. 3. 4. Много си добре. 5. Дай. 6. Айде. 7. Айде. Последно. 8. Дай му догоре. Браво. Браво. Фащай. Айде, 3, 2, 1, дай, фащай. Давай, смичка. Най-измъченото е това, давай, айде. 1, 2, много добре, дишай. 3, 4, мина половината, айде. 5, още 2, 6, дай му! Така, последно, дай му. Браво ми так. Айде.
Айде ми так до И30. Айде, фаш В И30. Почини малко, в И30 фаш и правиш деветка, unbroken. Айде. 3, 2, Другия лост, едно. другия лост. Другия е там да се види на камерата, да. Дай, хващай. Айде. Деветка. 1, 2, 3, 4, добре, 5, браво, 6. Добре, още 3. Айде, Дай, давай, 3 давай, бързи, давай, 3 бързи. давай. 3 бързи. 1, 2, 3, браво. Фащай сега. Дай, че няма време. Дай 5-4, ако не можеш, ако не първи деветка. Айде, че дай. Дай. 1, 2, 3. Дай му 4. Точно така, повече крака. 5. Добре. Почиваш 5 секунди още и фащаш. Айде. 3, 2, 1. Давай, няма време. Дай, четвърка, бърза и свършваме. Дай му. 1, 2, 3, 4. Това е. Пускай. Браво. 7 почиваш. Имаш време, ти сега имаш 2 минути, докато почнеш. Имаш още минута и 20, докато почне 4 минути, ма ти 4 минути мога да направиш... Колко може? Да, в смисъл мога да направиш пак да си вземеш 2 минути почивка още. Ти колко се таргетираш да ги направиш? 60. То ти си забрал крачета всичко, ако искаш направи един power clean или нещо да ги усетиш само, тези минути. На 8 почват 4 минути, ма ти 4 минути можеш примерно на... Може и на тебе да направиш. Да. Учи си колко чува да направиш сигурен. Да. Почни според мен поне до 8:30-9, направя някаква единичка или нещо такова и последни 2 минути вече му задай. Не знам, той колко е писал така? Вече мога да правиш когато искаш. Да. Сега има 4 минути до 12. Ама, за да не те изненадат. Ако искаш, аз бих направил, може и power clean да просто да усетиш колко тежи сеща. Имаш 4 минути, така че... Имаш време. Не за. На клъстъра я качваш хубаво на градите, да няма да избързаш нещо.
Аз не ли някой склопни? Можеш да склот, но ако да усетиш хубаво, може да си направиш фул, просто... Ти само видите, имаш хубава дълбочина на край. Да. Имаш, аз те гледам на това, ще време. Едно. Две, поглед напред, много добре. Не гледай в земята, гледай напред. Така, дай му. Тройка, айде. Ще правиш ли още един реп? Ще правиш ли още опити или не? Значи имаш много време почивка. 20-ка, 10-ка, 10-ка, още една 10-ка, 10-ка, 20-ка. Гърната направи 9, 6, 7, 5, 6, 3. Най-голямата ми победа на тръстерите за мен. Много гадно. Аз не можа да повярвам, че направя това. Браво. Не бе, много добре ги направи. Ти не си свършил, макар че имаш да почиваш. Не, имам. Сколко? Брат, до 12-та минута свършват тия и после имаш 2 минути почивка. 14. На 14-та почваш, така че ще починеш. Имаш рано още... Колко време? Нагласете му после гребния. Да, добре, я пък. Аз ще му... Просто паси много време. Да. Колко има? Още 3 минути и 10 секунди има да... Но насила малко една минута по-рано, да не се изгасне екрана. Първото с колко там? Затвори го, мисля на около... Ще извина, защото не гледах, ама около 5:40 беше. Потом имаше 5 минути и кап. Вижда се, в смисъл... Не, да, ще беше направил, за да се вижда бърбите, така ги правиш. Дръпни го назад, защото ще е от тази страна. Не, обратно. Както беше. Да. Горе-долу така, да. Така е супер, да. Я малко само задната част. Не, добре. Задната част се мръди натам. Така. Добре, вижда се сега, смисъл... Ама не излиза много от кадъра, да си помисля, че... Тук само роска, после... Тръгна за това да мога калорите да видя. видиш около. Я кой след една минута ти ходи на гласи на 5 метра. Ще тръгна. И аз трябва да малко, ама ще го изчакам. Колко е? На 12:40, на 14 трябва почвам. Кой направо да го цъкаш част на микрофон? Пести метра гребане ми така, 1:40 ще можеш да ги държиш. Огласен ли го, посявам ли го 500 назад? 1:45. Добре, значи под 1:45 няма паш. Да, си се го гледаш. Дърпаш и сядайте. Чай му нагласи тук майстор. Има сингъл рол. 5 метра, всичко е точно. Само дали се вижда метрите. Я го доближи. Така се вижда. Гледай го време, за да кажеш това да почне. Добре, ми так имаш 20 секунди. Аз ще кажа. Так гребеш на 1:40 и 45 равномерно и последните 100-150 метра даваш газ. Да. Да знаеш. Да. Ако Сега в началото си починаваш, ще тръгнеш много, не се избомбай. Да. Аре, имаш 5 секунди. 5. 4, 3, 2, 1. Дай му, айде. Добре.
така, дръж. Много добре, много добре. Държиш е това. Бомба, дай му. Поддържи това темпо за Поддържи, момента. дръж. Даже го засили, ма половината мина, дай. Така, дишай, резко назад, резко, не го пускай, засили го малко. Така, резко. Много добре, дръж. Аре, начепи формата, дай му. Добре, дръж, засили малко, колко можеш. Още малко. Пускай малко по-напред, това да има по-голяма амплитуда. Така, добре. Добре, дай му сега, колко можеш. Газ! Яко, тегли още. Затваря очите. Давай, затваря очите и на цялата газ. Имаш 8 загребани още, давай. Давай. Давай сега. Още. Давай. Още, дай му засили го още. Дай ми так. Още 4 загребани имаш, давай. Айде. Едно последно. Още едно, давай. Добре, още едно. Стига. Давай. 0,46. Давай, почвай. По едно бавно. Казваме... Бавно. Не знам ли се видя. Първите 5 бавно и после влезе в ритъм. Направи едно. Тръгвай бавни, ама да върват ми так. Вижда се всичко, добре. Айде, тачи. Едно да тръгнат само. Браво. Едно. Това темпо за момента. Бомба си, давай. Докато фанеш, свалиш пулса. Добре. 3. Можах се. 4. 5. Давай, равномерно. 6. 7. Това е много ред, между другото. Дай, трябва да втърна. Дай, с двата крака. 7. С двата крака. 8. 9, много добре. 10. 11. 12. Браво, Митаче, браво. 13. 14. 15. 16. Много вървиш. Дай само спирай да върват. 17. 18, много добре. 19. Минута и половина има. 20. Това. 20. Айде, само малко му зададеш. Дай малко газ. 21. Това е, браво. 22. Бомба. Дай по-бързо нагоре. 23. Една минута. Добре. Дай, по-бързо нагоре. 24. Бомба. 25. Продължай, айде. Това е. 26. Браво, бе. 27. Дай, фул сент. Колко имаш?
28, последни две. 29, последно, дай му. 30. Браво. Беше какво беше? Трябва да показваме нещо. Щанги, чай ще направим щангата или не? Аз се показах. Добре, ама... Няма. Добре. Показах, Окей. като направи репата ви.